10 оптични илюзии, които ще взривят ума ти. Не вярвай напълно на очите си, защото това, което ще видиш, не винаги е това, което е. А що мозъкът ти те подведе, вече няма да го виждаш по същия начин. Номер 10. Погледни тази танцорка. В коя посока се върти? По часовниковата стрелка или наобратно? Истината е, че мозъкът ти избира посоката, а някои хора я виждат по единия начин, а останалите по другия. Номер 9. Единият човек изглежда огромен, а другият много малък, но всъщност с еднакъв размер. Стаята е построена изкривено, а мозъкът ти приема, че е нормална и напълно греши в преценката си за реалността. Номер 8. Фокусирай се върху една точка и наблюдавай как останалите изчезват. Те всъщност не изчезват, а излизат от вниманието ти, защото мозъкът потиска неподвижните обекти в периферното зрение. Номер 7. Погледни тези два квадрата. Единият изглежда по-тъмен от другия, но всъщност с абсолютно еднакъв цвят. Мозъкът ти те подвежда заради сянката. Номер 6. Тази картина изглежда сякаш е жива, сякаш се движи и вибрира, но е просто статично изображение. Мозъкът ти реагира на контраста и шарките. Номер 5. Този триъгълник изглежда напълно реален, но е невъзможен и не може да съществува в истинския свят. Мозъкът ти постоянно се опитва да свърже линии, които всъщност не могат да съществуват заедно. Номер 4. Виждаш ли ваза или две лица? Всичко зависи от това върху какво се фокусираш. Мозъкът ти не може да вижда и двете едновременно. Затова постоянно превключва между тях. Номер 3. Погледни тази черна дупка. Усеща се сякаш тя се разширява и те засмуква, но това е просто мозъкът ти, който предвижда движението. Номер 2. Тези квадратчета изглеждат с различни цветове, но всъщност са напълно еднакви. Мозъкът ти променя това, което виждаш според това, което ги заобикаля. Номер 1. Изглежда като триизмерни блокове, които се носят над пътя, но всъщност това е обикновена пешеходна пътека. Мозъкът ти се подвежда от сенките и перспективата и превръща плоската рисунка в нещо напълно реално. Някои от тези илюзии изглеждат невъзможни, но всички се случват вътре в твоята глава. Така че кажи ми коя най-много те впечатли. Напиши в коментарите и ако искаш още такива видеа, не забравяй да се абонираш.